Средна Западна България и региона Граово са насочени към изобването на злите сили. Сърбакарската група в този си вид от 1970 година израстват само младежи и женени мъже. Също и всички женски персонали се изпълняват от мъже. Има двама волюри и войводи. Една част от групата е с зооморфни маски, а другата част с ликове. Ликовете са изработени от дървени конструкции на височина 3 до 3 метра, две лица. За различни полигонирания, бързо и звучно достигат понякога по 40-50 кг тежест. Те имат участие в градовете София, Своге, Враца, Бълна, Габрово, Търговище, Момин, Проход, Ямбол, Раковски, Бистрица и много други. Как и участие в чужбина, Струм, Македония, Жилина, Република Словакия, Чарлигър, Сан Мало, Форте, Италия, Алборг, Даген и много, много, много други. Честит празник на всички, да сте живи и здрави. За много години да се така да ми потрещате и здраве най-вече ви желая. Благодарим, че позади сте моето Ишо. Това е признак на убави работи. Да живи здрави, ние ви чекамо. Обело нощ, готимо, стегамо се. Сега чакам тук да ми предавите невестата. Убава невеста, яла рикса, бя червена, тъка, висока, бай мизеста, явно, че се увелики твоето семейство. Това е признак, да е жива и здрава, ядено, по-черпи ни за страницу. Това е люта долнозвиска ракия. Ще я взем това невеста. А сега да режем от некою и друго пару на невестото, да е жива и здрав, и че ѝ почепим с леп за благородие. Е сега ще проши малко и младоженица и наступ. Зараники с хлеб, да са живи, да са здрави, да има око деца, да успеем, да има юка. Рокарската група на Дон Сакин сега ще ви представи техните хора. И поздравяваме най-вече всички участници, гости, Смитския! Дон Сакина! Thank you.
централна сатирна Перник. Thank you.